или лъжа 3? 6. 6. Трябва ли да даваме някакво обяснение, какво ще правим? Окей. Ами значи, първата ми история е, като бях малка, в града, в който живеехме, моята майка затваряше буркани с домати. Имаше в една кофа огромна, нарязани домати, които бяха приготвени с подправки, с всичко. И какво правя? Влизам в тази кофа с тези всичките домати. Майка ми каза, че много ми се е карала и че ме е къпала много време, защото съм миришала на оцет и на домати. Втората ми случка е един от най-готините ми спомени. Бях на 11, аз като малка съм учила народно пеене, ама не казвайте на никой. И понеже не ми се получи, станах храпак. Тогава ходих на един конкурс за пеене, който беше организиран в град Плевен. И спечелих второ място. Третата ми случка е, като бяхме малки с моя брат, много обичахме да се бием. И аз веднъж, без да искам, така малко по... Силно го бутна в радиатора и ето към го сцепих веждата. И до ден днешен той ходи с един такъв огромен белек на веждата. Ами, в принцип аз съм много затруднен, защото допреди малко тя ни наникаше народна песен. Другото, което е с това за доматите, звучи супер... Истинско, да. Добре, аз казвам, братия, истина. Плевен, смисъл, аз съм от Плевен. Вие двете сте били малки. Да, но аз имам слънска памет, смисъл, наистина, аз много помня. Аз заварвам домати. Аз на братия мисля, че е истина. Аз доматите е истина. Вие сте момчета. Алоха, готините. Значи, номер едно. Като малък тренирах плуване и имахме вътрешни първенства. И съм печелил две. От общо пет, на които съм участвал. Второто нещо. Аз също съм имал проблеми с полицията, когато беше на вечер, беше много късно вечерта, аз нямах още 18 години, стоях си в квартала и бяхме с един приятел, дойде една патрулка, ние стояхме в една градинка така за деца с катерушки. Патрулката явно не беше дошла за нас, но ние се стреснахме, почнахме да бягаме в градинката, патрулката влезе в самата градинка между катерушките, гони ми, пуснем сирени. Третия факт за мене, в трети клас имахме зелено училище, което беше в Силистра. И всъщност аз се познавам, в смисъл, наскоро открих това нещо, говоряки си с Тита, че реално ние се познаваме от тогава. По някакви истории спомни се сетих. Това са трите неща за мен. Сега си ти. Признавам си, ако съм бъркан и все пак ще заложа на първоначалното си шесто чувство. Так. Това с половинето е лъжа. Това с полицията е доста възможно. Начинът, по който го разказа, беше малко по-украсено. А това с Хриси... Ай, стига, чай сега. Бе, истината е... Това... С полицията е истина. Браво е! Ау! Браво е! Просто имаше някакъв купон. Полицията отиваше да направи забележка на тия хора, но видях, че... Ние просто се разтичахме като гузен неголен бяга. И те започнаха ни гонят във въпросната градинка. Като бях малък, имах кученце, Болонка. На име Пипа, който го блъсна в кула. Другото, на 4 годишна възраст реших, че всъщност искам да се занимавам с актьорско майсторство и да съм театрален актьор. И другото, което е... Много обичам да ям паста за зъби. Смисъл да си хапвам, нали? Докато си мия зъбите, след което да си хапна малко. Сигурно се знае истина, човек! Добре, кученце Пипа, това ми звучи като... Само да ви кажа, че бях от фен на Пипи дългото чорапче. Не. Приятел, а това ти е разбрал на 4, извинявай, на 4 години аз не помня поне нищо. Определено това за пастата за ми звучи най-реално. Ти залагаш на пастата за... Всъщност, като се замисля, може наистина на 4 да е разбрал, че иска да актьор, защото той от малък сигурно е бил такъв. Артистичен. Да. Аз добре. Съм за 4 годишния гений. Добре, аз съм си за пастата и така, да чуем. Аз ли съм? Бях малка, много обичах да... Мисля, винаги имахме огромни скици, защото майка ми рисува. И аз много обичах да си драскам някакви неща. И един път взех продукти от хладилника. И направих наистина една много, много красива картина, която майка ми роден днешен има снимка между нея. И просто я показвам всички приятели и е безумно. Второто ми е, че на бала ми всъщност аз нямах кавалер. Излагам. Никой не се осмели да ме покани на бала. Така бях, добре, по-може, да. Бях сама, но въпреки това спечелих мис бала. Другото е, като бяхме малки сестра ми имахме куче и много обичахме да излагаме наши дрехи. Тук излагам.
първата история беше много дълго, което ме навежда на мисълта, че може би е лъжа. Второто за кралицата на бала, това за кавалера, според мен имало кавалер, няма как да остане сама. Имало поне една много армия от кавалери. Имало да. Много желаещи да си кавалер. Ами това с кучето може би е истината. Не, аз казвам това за бала. Сигурно съм сега била спечелила мис бала и само да. За това качество. И аз така. Добре, че сме били в един випуск. Ау! Това с кавалера. Мис бал, да. Ами да. Браво! Не можеш да ни лъжа. Да. И тя ни познава и ние нея. За бала наистина нямах кавалер. Просто наистина никой не се осмели да ме покани. Но наистина станах мис бала. Това не трябваше да го казвам, за да ви затрудня още повече.